буква Ф. Филия, фар, фокусник, фъстък. Хайде да направим буква Ф от пластелин. Сещате ли се за други думи с буква Ф? Вижте тя как прилича на буква О, която по средата е пресечена от една дълга права черта. Аз направих първо дългата права черта, а сега ще направя отгоре и кръгчето, което е като буква О. Дали ще успея? Готова съм и с кръгчето. Ето, стана моята буква Ф. Ето, вкусната филия, която имаме тук. Фъстъците, които също са много вкусни ядки за катеричките, за маймунките и за хората, стига да не са алергични към тях. Вие, нали не сте алергични към фъстъци? Имаме фар, който свети, за да показва на лодките и корабите, че приближават брега. А тук имаме и един фокусник, който е изкарал малко зайче от шапката си. Сега ще направим буква Ф с маркера. Първо правя пак дългата черта, а после и двете полукръгчета. Този маркер не иска да пропише отново. Готово. Предметите за буква Ф са. Можете ли да прочетете сами думите? Аз ще ви помогна. Фуния. Фуния и фламинго. Фуния и фламинго за буква Ф. Знаете ли за какво се използва фунията? Използваме я, когато искаме от едно шише да прелеем нещо в друго шише, без да разливаме отстрани. Ето така изливаме в голямото гърло на фунията и то отива в шишето. Фуния и фламинго. Фламингото е една много красива птица, която е най-известна с розовия си цвят. Вие виждали ли сте розово фламинго? Къде е заминало? Ето го. Коя друга птица стои по същия начин на един крак? Сещате ли се? Мисля, че това е стойката и на щъркела. Когато влезе в езерото да лови жаби, застава по същия начин на своя един дълъг крак. Фуния и фламинго за буква Ф. Готово!